Добре дошли в новото ми видео. Както сте видяли, то ще бъде Q&A видео. Подготвила съм си най-често задаваните ми въпроси на лично съобщение и в коментарите под видеята ми в TikTok. Така че нека да започваме. Казвам се Василена. Едни от най-често задаваните въпроси в коментарите са: на колко години съм и откъде съм? На 27 години съм, от град Пловдив. По какво преподаваш? Учител в група за целодневна организация на учебния ден съм, или по друг начин казано, учител по занимания в начален етап. Тази година преподавам на втори клас. Караш ли се на учениците, ако нямат домашна? Всъщност, аз съм човека, с който те пишат домашната си работа, така че няма как да им се карам. Омъжена ли си? Не, не съм омъжена, но живея на семейни начала с приятеля ми. Заедно сме от 6 години, от 2019 година сме заедно всъщност. Как протича устния изпит по говорни и комуникативни способности за педагогика в ПУ? Моя изпит мога да кажа как протече. Аз съм завършила училище 2017 година и когато се явих на този изпит, седнах пред комисия, мисля, че бяха трима или четирима човека, попитаха ме как се казвам, на колко години съм, на кой адрес живея, и след кратко събеседване относно моя личен живот, ми дадоха един лист, на който имаше различни скороговорки. Мисля, че бяха около 30-40 скороговорки, подобни на чичковите червенотиквеничковчета, чесън чесъцече и такъв тип. И с това те проверяват всъщност дали можеш да изговаряш правилно всички звуци и как контактуваш и общуваш. Като на мен тогава ми дадоха разрешение да кандидатствам по всички педагогически специалности. Могат да ти направят ограничения. Например, след мен си спомням, че имаше едно момиче, с което се запознах. На нея й позволиха да кандидатства само за определени педагогики. Тоест, ако имаш някакви нарушения, може и да не можеш да кандидатстваш за предучилищна и начална, но пък да можеш да кандидатстваш за социална. С държавен изпит ли беше? Да, всъщност държах държавен изпит, и то два. Единия беше по психология, а другия беше методика на обучението по. И мисля, че бяха общо около 120 теми за двата държавни изпита. Какво си завършила? Завършила съм първо в професионална гимназия по механотехника, град Пловдив, системно програмиране. Имам трета степен квалификация за системен програмист, но изобщо програмирането се усетих, че не е моето нещо. След това завърших бакалавърската си степен в Пловдивския университет. Начална и предучилищна педагогика е специалността ми. И след това завърших и магистърската си степен обучение по информационни технологии в начален етап, също в Пловдивския университет. Още ли има хартиени дневници или са само електронни? Не, вече няма хартиени дневници, изцяло електронни са, но част от документацията си остана и на хартиен носител. А когато аз започнах през 2021 година да работя като учител, имаше хартиени дневници. Всъщност бяхме комбинирано, имахме и хартиен дневник и електронен дневник. И това, което го пишехме на ръка в хартиения дневник, го пренасихме и в електронния дневник. Използваме шкло. И в хартиения дневник искам да ви кажа, че съм изписвала цял химикал. Имаше изключително много информация, която просто трябваше да се напише. Как се казва зайчето ти? Зайчето ми се казва Тити. Момиченце, не е Тити Папазов, Тити Стойнова е. Желаете ли някой ден да станете класен ръководител? Да, всъщност аз искам да стана класен ръководител. Към момента не ми се е отворила тази възможност. На този етап не желая да сменям училището, в което работя. Доволна съм, харесва ми колектива, ръководството ми харесва и съответно искам да си остана в това училище. Ако ми се отвори възможност за класен ръководител, бих приела с удоволствие. Но на този етап ми харесва и да работя като учител по занимания, защото работното ми време е от 11 до 5. Сутрин имам свободно време, след обяд свършвам на време, не се забавям. Така че мисля, че и това ми харесва. Закъсняваш ли за работа? Случвало ми се, честно казано, да закъснявам, за което съм била и порицавана, и се стремя да не ми се случва, само в някакви много крайни ситуации. Училището, в което работя, е на 15 км от мястото, в което живея. Аз живея в единия край на Пловдив, а училището е в другия край, и естествено завися и от градски транспорт. В момента, след катастрофата с автомобила ми още е на ремонт и съответно се придвижвам с градски транспорт и ми е малко по-бавно и по-трудно, защото автобусите са нередовни, а пък аз прехвърлям. Не се качвам само на един автобус, а се качвам на два. На мен часовете ми започват в 12:05. Тоест аз имам време. Случва ми се да закъснявам около 11 часа, т.е. аз отивам примерно да кажем в 11:02, 3, 5, като закъсненията ми са били наистина от няколко минути, а не от много време.
А пък ако се е налагало да замествам колеги сутрин, не ми се е случвало да закъснявам, напротив, даже подранявам и ходя доста по-рано, пия кафе и изчаквам да дойдат и учениците. Какво е да си учител? Всъщност да си учител е наистина много отговорно. Аз понякога се шегувам с моите приятели и казвам, че съм станала като леличка, защото много голяма част от нещата, които правят хората на моите години, аз не ги правя просто защото не смятам, че е редно и не бих дала добър пример с това, ако го направя. И някак си много са ми се променили изобщо вижданията и възгледите за живота, откакто съм учител. И наистина смятам, че е много отговорно, защото носим отговорност за съдбите на хикс брой ученици, които са в класа ни. В моя случай са 24 в момента. И освен, че носим отговорност за съдбите им и за това как ще протече живота им напред, ако не успеем евентуално да ги направим грамотни хора, нали, ние мислим винаги позитивно, естествено, но си има и такива опасения, поне при мен. Носим отговорности за здравето им, да ги опазим живи и здрави и да си ги предадем в здравия вид, в който са ни ги докарали на училище, което наистина е много важно. Въпреки че аз лично съм имала инциденти с ученици и след това съм се чувствала много зле, но се случват такива неща. С кое ПКС си? С кое ПКС си е малко типичен учителски въпрос. ПКС е професионално квалификационна степен, за който не знае. За да изкараш най-ниското пето ПКС, трябва да имаш поне 2 години учителски стаж. Като аз, когато имах 2 години учителски стаж, не успях да кандидатствам, тъй като изпуснах срока. Срока беше юли-август, а пък на мен ми станаха 2 години на септември месец и изпуснах и една година. Тоест на третата си година аз записах пето ПКС, най-ниското, като вече имам пето ПКС, а тази година придобих и четвърто ПКС и вече карам едногодишна специализация към Софийския университет и живот и здраве до година след като ми мине тази едногодишна специализация, ще кандидатствам и за трето ПКС, като се надявам наистина да успея до година да го взема третото ПКС, защото при нас учителите на 10 години ставаш старши учител. А ако евентуално вземеш трето ПКС по-рано, то директно ставаш старши учител, дори и да нямаш тези 10 години трудов стаж. И на мен това ми е идеята и целта, аз да стана старши учител преди да имам 10 години трудов стаж. Като имам предвид 10 години трудов стаж като учител, защото моите години трудов стаж общите са 8. Доволна ли си от университета, защото съм чувала негативни мнения за него? Всъщност аз мога да кажа, че съм наистина много доволна от всички преподаватели, които са ми преподавали в университета и като цяло винаги е имало кой да ми обърне внимание и са ме напътствали по време на студентските ми години. Смятам, че ако си редовен студент и ако наистина имаш желанието да научиш, то със сигурност няма да имаш проблем, независимо в кой университет си. Аз бях редовна форма на обучение. От понеделник до петък аз си знаех, че трябва да ходя на лекции. Нямам изпуснати и пропуснати лекции, нямам изпуснати и пропуснати упражнения. Винаги съм била там, независимо дали ми е било лошо, дали съм била на кеф или не. Аз съм била там на лекции, слушала съм, ходила съм си на упражненията и затова смятам, че ако наистина си отговорен човек, няма значение в кой университет си. От колко време работиш като учител? Веднага ли намери работа като завърши? Аз завърших преди една година, но още не мога да си намеря работа. Работя като учител 4 години и 3 месеца. Веднага си намерих работа. Аз работих в една банка и докато работих още там, вече бях си взела държавния изпит и имах желание да си намеря работа като учител. Кандидатствах на няколко места и всъщност от училището, в което си работя в момента, ми се обадиха, отидох на интервю и така веднага си ме взеха. Буквално нещата станаха за 2 дни. Аз отидох на 7 септември, на 9 септември вече подписах и трудовия си договор. Обадих се в банката, направих си среща с менеджерката на екипа ни и така освободиха ме по взаимно съгласие, въпреки че не бяха много щастливи, че се махам. Ние бяхме наистина много добър екип в тази банка и много ми беше приятно на мен самата да работя там. Но пък не ми се затвори вратичката, аз им казах истината, те разбраха и ми казаха, че винаги ако реша мога да се върна при тях. Случвало ли ти се да те питат кой клас си? Да, случвало ми се в началото много по-често, вече не толкова, но в началото ученици също ме питаха в кой клас съм, нова ли съм. И накрая вече като разбраха, че съм учител, въпросите спряха и мога да кажа, че към момента вече не ме бъркат за ученичка.
Какви са игрите на новото поколение? Те нашите, като бяхме деца, изчезват, то е ясно. Всъщност не изчезват децата, още играят на криеница, на гоненица, на стражари, апаши, играят на капитани, капитане. Има много от игрите, на които ние сме играли и те да играят на тях. Има естествено и някои нови. Една игра, която мисля, че беше Squid Games. Аз не съм гледала, не знам филм ли е, сериал ли е, но беше много популярно по едно време сред децата. Те играят нещо там, единия стои, другите отзад зад него леко се придвижват, пък той като се обърне, те замръзват нещо и такова подобно. Моите ученици тази година са втори клас и мога да кажа, че не носят телефони, за което съм изключително щастлива. Когато играем на двора, те играят на ластик, на дама, на гоненица, както казах вече, на тези игри, да не ги изброявам отново. Колко е заплатата на учителите? Заплатата на учителите е 2231 лева бруто. Чистото е може би някъде около 1500-600. Ориентировачно. Не мога да кажа с точност. Ако имаш стаж, ако имаш допълнителни квалификации, то заплатата ти е по-висока, но това е минималната учителска заплата. Около 2200 лева брутната. След удръжките става доста по-малко, както при всяка друга професия. Не взимаме чисто 2000, 3000, 5000 лева заплата, както се говори навсякъде. Трудно ли съчета магистъра с практикуването на професията ти? Не ми беше трудно. Аз съм доста адаптивна, независимо с какво се захвана и какво правя. Гледам така да си разпределя времето, че да ми стигне за всичко. И магистърската си степен аз я карах задочно, събота и неделя. И това по никакъв начин не се припокриваше с моята работа. Аз от понеделник до петък си работих, събота и неделя си имах лекции и упражнения и си правих домашните през събота и неделя. Това, което имахме като домашна по време на магистъра. Когато ми приключат лекциите, започвах да си правя домашната и така се подготвях. Как протича интервюто за учител и какви въпроси задават? Мога да кажа от моя опит. Аз съм била на 3 интервюта за учител. Първото интервю беше с тест, 15 минути тест. Мисля, че бяха около 7-8 въпроса със свободен отговор, които са свързани изцяло с нормативната уредба. И как бихме организирали ние времето на учениците. А пък след това имаше и събеседване. На събеседването коментирате тези отговори, които си дал в теста и си задават някои други въпроси. Дали имаш стаж, защо си избрал тази професия, такъв тип беше първото ми интервю. При второто ми интервю отидох там, казах им, че нямам опит, че не съм много запозната с нещата, как се случват, защото и всяко училище си има и различен стил на работа. И те там дори ми обясниха, бяха изключително мили и добри на въпросите, на които аз не можех да отговоря. Те ми дадоха отговора и ми казаха все пак да си знаеш, ако им ходиш на друго интервю. На първите 2 места не бях одобрена. На третото място, което отидох и училището, в което работя в момента, когато влязох от вратата, директорката ми каза първо, че имам хубаво име и второ, че заявлението ми е изключително грамотно написано, което мен леко ме шокира, защото казваш на един човек, който кандидатства за учител, че заявлението му е грамотно написано. То трябва да е грамотно написано. След което ме питаха какъв е опита ми с деца, защото са видяли в CV-то ми, че съм отбелязала, че имам опит с деца. Работила съм в детски център. В детския център бях аниматор, после бях рецепционист, накрая бях отговорник смяна. Разказах им в общи линии как е протичал работния ми ден там с децата. Попитаха ме с кои повече се разбирам, с деца или с родители, как смятам, че бих се справила като учител, дали имам притеснения да работя с деца от друг етнос, дали имам опит с деца, които имат специални образователни потребности. Такъв тип бяха въпросите ми. Може би вече пропускам и някои, защото все пак са минали 4 години, не мога да си спомня дословно, но като общо горе-долу това беше. Директорката ми каза още веднага, докато съм в кабинета, че много ме харесва и че иска да започна работа при тях и ме попита кога мога. И след това протече това, което малко по-рано ви разказах, че звъннах директно на менеджерката ми, попитах я ще може ли по взаимно съгласие да прекратим без месец предизвестие и съответно така подписах не на следващия, на последващия ден договора, защото аз бях в отпуск от другата ми работа, когато ходих на интервюто и трябваше да ми изтече деня, в който съм в отпуск, на следващия ден да се явя на работа, да си попълня молбата за напускане и така. В последствие, между другото, да вметна, че от второто място, на което бях на интервю, ми казаха, че не съм била одобрена за първата позиция, но съм им била първа резерва и се е отворило второ място и ме поканиха да отида да работя при тях, но аз вече бях започнала и не исках да правя такива неща, да сменям.
И така си останах тук, където съм и в момента. Татуировките пречат ли при намирането на работа като учител? В интерес на истината не съм сигурна. До сега нито старата директорка, нито новите са имали някакви коментари по повод татуировките ми, но аз и нямам такива, които да са много и големи. Аз имам 3 татуировки, от които една е напълно видима, тази, която ми е тук на ръката. И имам една, която мога да я прикривам с по-прибрана блуза, ето тук на ключицата, а третата ми изобщо не се вижда, тя е тук на ребрата. До сега наистина никога нищо не са ми казвали. Имам колеги, които имат много повече. Даже имам приятелка, която е в детска градина учител, детски учител и има ръкав. Смятам, че вече това не е нещо ненормално. Масово хората имат татуировки, родителите имат татуировки, така че не смятам, че е нещо вау. Но може би стига да не са на лицето, естествено. Какво спортуваш? Нищо не спортувам. Ходих на народни танци. След катастрофата ми е много трудно да се придвижвам изобщо докъдето и да било, а и се захванах с други допълнителни неща. Обичам да ходя, доста вървя пеша, на ден имам по минимум 10-12 хиляди крачки. Когато имам свободно време вкъщи, правя упражнения и към момента това е. Ако мъжа ми реши да ме вземе с него на поход, преход или нещо такова, отивам с радост. Това е движението, което аз имам. Как ви стига времето за толкова много неща, които правите? Да, наистина правя много неща. На мен деня ми е плътно ангажиран от сутринта, когато стана 8 часа, до вечерта, докато си легна до 11 часа. На мен плътно деня ми е ангажиран. Но пък мисля, че това е защото имам доста добра организация. Знам как да си наредя приоритетно нещата, кое ми е важно, кое може да изчака и просто гледам да си съчетая, ако имам да отида някъде, гледам да го съчетая с някоя друга работа, която мога да си свърша. Колко сте висока? Висока съм 1,68 м и към момента съм 53 кг. Откъде идва пенчето? Това беше под едно мое клипче, в което казах, че близките ми ме наричат Пена, Пенче, Пенке и подобни производни. Всъщност това идва от батко ми. Когато сме били малки, той постоянно е повтарял Василена Пена и накрая е останало само Пена, Пена, Пено, Пено, Пенче и така нататък. И на мен семейството ми не ми казват Васи, Василена, на мен ми казват Пена и Пенче. Повечето пъти. Ако сме сред хора, естествено не ме наричат така, въпреки че имало ситуации, в които са се изпускали. Случвало ли ти се да те свалят ученици? Както казах в началото, ме питаха нова ученичка ли съм и не знаеха, че съм учител в училището, защото училището е от 1 до 12 клас. Имало е коментари от по-големите ученици, след което им е ставало неудобно, като разберат, че съм учител. Какво ти има? Това е един въпрос под последните ми видеа. Всъщност никой не знае какво ми има. Нито аз знам, нито докторите знаят. Имам просто една киста, която ми откриха преди 2 години. И тази киста е между бъбрека и черния дроб и не знаят откъде произлиза. А както знаем, ако е на бъбрека, то ми трябват консултации с нефролог и уролог или уролог, а пък ако е на черния дроб, ми трябва гастроентеролог. И всъщност тази киста към момента не се знае с какъв происход е, не се знае на кой орган е и затова аз ходя на прегледи, лежах в болница. Ако не сте гледали влога ми от болницата, може да го направите, качене вече в канала ми. И ми предстои още един престой от една седмица, другия месец, януари в болница, защото сега и скенера с контраст не показа откъде е точно тази киста. И в януари месец, живот и здраве, ще правим ямере. Много често също са ме питали, винаги ли си толкова позитивна? Да, всъщност винаги съм толкова позитивна. Може душевно да се разкъсвам, може да ми е изключително зле, да ми е лошо, да съм в отвратително настроение, но пък не го показвам. Това е, не знам, може би една такава моя черта. Даже има хора, които ми казват, ти какви проблеми имаш? Ами, имам си проблеми. Много проблеми си имам, сериозни проблеми си имам, но пък това нещо не ми личи. Ако ме види човек, ще си каже, тя е life is life.
И така приключваме с това видео. Ако има нещо друго, което пък на вас ви е интересно, може да го зададете в коментарите като въпрос. Може да се абонирате за моя канал, да ме последвате. Може също да ме последвате и в TikTok, където качвам доста по-често. Там също се пише Василена Дейли. И ще се радвам да се видим скоро. Чао!